Здравейте, приятели! Вие сте отново с Forex Money. Аз съм Димо Димов с поредния коментар на пазара. Както винаги започваме с евро-долар. Дългосрочната ми идея е, че сме тръгнали за сериозно възстановяване в зоната 1.20-1.22. Като по-големия ми казус в момента е от краткосрочна гледна точка как ще се случи това. Дали ще се случи директно поскъпване от тук или първо ще имаме още едно възстановяване. В смисъл още един спад ето тук в тая зона. Нямам позиция. Към момента да купувам ми се струва доста опасно, защото чисто като съотношение не ми се вързва като риск. Предпочитам да гледам. Краткосрочно като че ли пазара стои в високите нива, т.е. още един натиск нагоре над ето тези връхчета и може би над ето това е вероятен, но лично аз предпочитам да ги пропусна тези движения. По-скоро ще гледам, ако видим поскъпване малко над ето тези върхове и рязко падане, може би дори ще продам с идеята да се върнем още един път в тази зона. Ако пък директно паднем към тази зона, пък ще купя с някакъв стоп отдолу. Нали, всичко е въпрос на риск, на съотношение. Пазара е вероятност, нищо повече, така че просто гледам там, където чисто като риск ми отърва, там именно влизам в позиция. Така че тук е на стендбай лично за мен, изчаквам и в момента, в който видя нещо интересно, влизам. Тези от вас, които искат да ме следят в реално време, могат да поискат инвеститорски пароли, така че да гледат всичко, което правя по тази сметка. Другата валута, която гледам доста активно напоследък е паунд долар. Тук ми е идеята, че може би предстои спад надолу и се опитвам именно да се позиционирам. 2-3 пъти за сега неуспешно. Като това, което правя, предпочитам да, понеже трендът е доста силен нагоре, предпочитам да видя спад под някое дъно и да сложа стоп на съответния връх. По-рано днес имаше рязко поскъпване, последно от рязко падане, затова заех позиция от тук. Има пробив на някакви дънца. Стоп горе, горе-долу на самия връх. Старая се риска ми да бъде 2%. Знаете, максимален риск по тази сметка, която поемаме около 2% от стойността на сметката. Така че тук съм се позиционирал за надолу, да видим какво ще стане. Ако видим застъпване на ето този връх и ускоряване, това ще е позитивен сигнал в полза на моята идея. Така че имам вече позицията, изчаквам. Другата позиция, която буквално всеки момент може би ще вляза, е в евро-йена. Идеята е, че когато има спад под това дъно, аз ще вляза със стоп на върха. Тук имаме просто застъпване на самите нали, все по-високи върхове, обаче малко по-високи, един вид едно циклене и в един момент очаквам, нали, това показва, че пазара няма, в краткосрочна гледна точка няма голяма сила, така че в момента, в който се изпуснат някакви дънца, тук може да стане доста рязко движение надолу, така че именно това търгувам. Така че това е най-интересното за момента, лично за мен. В момента, в който има нещо друго, незабавно ще заема позиция в съответната валутна двойка. Това беше от мен. Още веднъж повтарям, тези, които искат, могат да следят как търгувам с инвеститорски пароли. Ще се видим отново с вас в петък. Желая ви успех!